Българското таекуондо затвърждава ключовата си роля в спорта с домакинството на един от най-значимите турнири в света. В Асикс Арена днес започна международния турнир по олимпийско таекуондо България Open G2. За участие в престижната надпревара пристигнаха олимпийски, световни и европейски шампиони. 1500 състезатели от 29 държави ще се борят за отличия в отделните категории. Турнирът беше открит официално от Симеон Сакс-Кобургоцки и председателя на Народната федерация по таекуондо WTF Слави Бинев.